Призовали сте да се слушате в гласа на улицата и в гласа на гражданските организации, които днес бяха представени тук, включително и на Обуца на Майя Манова, и да не предприемате действия за промяна на цените, докато не бъде излъчен редовен парламент, респективно Министерски съвет. Това не може да бъде изпълнено, защото от 1 април тази година Газпром начислява по-високите цени, определени съгласно договора, към Булгаргаз. Булгаргаз трябва да изплаща редовно, защото в противен случай, вие знаете, ще бъде прекъснато подаването на газ към България. Така че от 1 април цените за природния газ, а оттам следователно и тези, които са свързани с цената на природния газ, трябва да бъдат коригирани. Увеличението през декември беше поискано да бъде 13,5%. Тъй като съгласно нашите правила, ако има надзет приход от Булгаргаз, ние сме длъжни в следващата година, т.е. именно в първото тримесечие на 2017 година, да го компенсираме, защото в противен случай ще се окаже, че оставяме излишни средства в Булгаргаз. Ние използвахме този механизъм и цената беше повишена само с 5%. Това беше, между впрочем, и в интерес както на българските потребители на топлинна и на електрическа енергия и на природен газ, защото парното в градовете, където има централното подаване, остана непроменено в студените януарски и февруарски дни. Бизнеса от своя страна също използваше газ, който е повишен само с 5 вместо 13,5%, и заедно с това за него цената на добавката за задължение към обществото, респективно цената на електроенергията, остана непроменена. Така че, извършвайки това действие, регулатора наистина действаше по начин да намери най-добрия баланс между всички в веригата, от производители до потребители. Хората, които са долу и които протестират, трябва да знаят, че комисията не може по никакъв начин да промени цената на природния газ от тази, която вече е обявена. Защото тази цена не зависи от нашето решение. Тя зависи от договора, който България има с Газпром за доставка на тази цена, ценообразуващата формула, в която участват цяла кошница от петролни продукти, мазут и газьол с различно съдържание на сяра, и от цените на суровия петрол на международните пазари, както и от курса между долара и българския лев. Нито ние можем да въздействаме върху тези фактори, нито дори може министерство или други институции да въздействат. Те се случват в резултат на международната конюнктура. Жалко, че се създава невярна представа, че комисията регулира тази цена. Ние просто проверяваме дали тя съответства на договор с Газпром и, разбира се, на наредбата за регулиране цените на природния газ. След тази проверка ние я оповестяваме. Аз разбирам, че има хора, и те не са малко в България, чието доходи са под границата на бедността или около тази граница. По тази причина миналата година съм бил участник в преговори, които се водиха от мен и от госпожа Теменужка Петкова с Европейската комисия, и ние разработихме мерките за защита на енергийно уязвимите потребители. Тези мерки ги внесахме в Министерството на труда и социалната политика и очакваме от тях отговор. Преждевременната оставка на правителството спря този процес, но считам, че това трябва да бъде едно от първите действия на новото правителство, защото още от 2009 година с така наречената електрическа директива, третия енергиен пакет, Европейската комисия постанови, че преди да се пристъпи към пълна либерализация, трябва тези хора да бъдат защитени. А те не са малко в България. Това са около 480 000 домакинства, или като брой хора, те са около 1 милион. И фактически, когато не можем да избягаме от цената на природния газ, такава каквато е, защото тя е икономически обоснована и не зависи от нас, а от външни фактори, то това, което трябва да направим като цивилизовано общество, е да изпълним духа на Конституцията, който изисква България да бъде социална държава. А това се изразява именно чрез мерки за защита
на бедстващите хора, на енергийно бедните потребители, а вероятно и има и хора, които също изпитват затруднения да плащат за ВИК услугите и те могат да бъдат включени като сегмент в тази помощ, която трябва да се осигури от държавния бюджет към социалното министерство. Колеги, благодаря.